Здравейте от падел кортовете в Майами. Две важни неща, които ми се иска така да ви кажа в отношенията деца-родители. Едното е колко е важно, когато децата имат своята страст и са запалени по нещо, ние всъщност да намираме време и енергия, да го споделяме с тях, да споделяме техните хобита, техните вълнения, да намираме това време, а не хиляди оправдания. Всички сме заети, всички имаме 24 часа. Но истината е, че децата са много малко време малки. Ето, например, дъщеря ми, тя на 11, се занимава с балет основно и виждам колко и е важно аз да присъствам, да я гледам, колко е важно да играем карти. Същото естествено правим и с сина ми, да караме ски заедно, т.е. да споделяме техните вълнуващи моменти. Втория момент е, когато те имат някаква изява, от голямо значение за тях да бъдат видяни и оценени позитивно, естествено, точно от своите родители. Давам ви пример отново с балетните концерти. Когато аз не мога да отида и балетни състезания, по някаква причина, например, най-често има мои групи и ретрити, нещо с което аз водя и се занимавам, няма как да бъде на двете места. Тя казва чисто по-детски: мамо, нали разбираш, няма дете, което да иска да играе, ако майка му не е в публиката. Те го правят, защото имат нужда и от нашата оценка, не само защото им харесва. Сина ми по същият начин. Той е повече по екстремните спортове и когато, например, прави някакви свои по-адреналинови спускания с сноуборд, например, бокс, когато тренираш, той години наред тренираше бокс. Виждам, въпреки че е голямо момче, почти пълнолетен, колко му е важно отново да бъде видян, оценен, дали го гледам. Ето сега, например, играе падел с баща му и всъщност голямата борба беше за кой от тях двамата ще скандирам. Така че малки неща, мимолетни и ходом, но всъщност много важни в отношенията дете и родител. Време за децата и да намираме начин да бъдат видяни, оценени и да се чувстват естествено важни за нас.